Празнуваме Богоявление или Йорданов ден, един от най-големите християнски празници. Следим на живо традиционния водосвет и хвърлянето на кръста в ледените води. Има ли скок в цените на стоки и услуги? Първо заседание на Координационния център към Министерски съвет. Среща на желаещите в Париж. Лидерите на 35 държави, включително България, се събират заради войната в Украйна. На Богоявление започват обедните новини на Нова. Здравейте и честит празник! На днешния ден свети Йоан е кръстил Божия син в река Йордан. В цялата страна се провежда традиционен водосвет и хвърляне на кръста в ледените води, а негово светейшество българския патриарх Даниил отслужи тържествена света литургия. Репортерите на Нова от всички ключови места в страната. Започваме с Анна Карадакова. Ани, честит празник! Честит празник на всички наши зрители, на всички празнуващи с красиви имена през днешния ден. Намирам се на брега на езерото в столичния квартал Дружба. Много познато и много обичано място, особено на 6 януари, когато смелчагите не са един и двама, тези, които искат да скочат в иначе типично студените води на езерото Дружба. Тази година обаче, заради по-високите температури, очакваме тук да се съберат още повече желаещи да опитат своя късмета и, разбира се, за здраве да се включат в този ритуал. Литийно шествие ще премине покрай нас. Само след около час ще бъде отслужен водосвет, а след това и кръстът ще бъде потопен във водите на езерото Дружба. А иначе денят започна наистина празнично, с камбанен звън, с тържествена света литургия, която събра хората във всички храмове в страната и чужбина, а също така с велик водосвет пред храмовете, включително пред Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски, какъвто велик водосвет се отслужва само в деня преди Богоявление и на самото Богоявление, което празнуваме днес. Нека се потопим в атмосферата на празника. Днес празничният звън от камбанариите на всеки православен храм възвестиха: Богоявление е ден, чакан от човечеството с векове. Пророците в старо време колко много са говорили и са така подкрепили надежда на човечеството за идването на Спасител. Ето днес той идва. Господ се кръщава на река Йордан. Няма човек, който да не е искал Бог да му се открие, да го види. И това е отговор на този вложен в нас стремеж. Преди тържественото богослужение, патриарх Даниил се обърна с призив да изправим пътеката на Господ по пътя към сърцето на всеки от нас. Как който има 2 дрехи да даде на оня, който няма, който има храна да прави същото. Още в ранни зори на литургия дойдоха и малки, и големи. Едни преди старта на работния ден. Няма как. Това е важен български празник. А други преди да започнат училищните часове. Днешния празник е Богоявление. Идваме в църквата да се помолим. Те си четат по-малко катехизи и са образовани. Децата знаят какъв празник е днес. Затова децата са в църквата. И всеки пристъпи в храма с съкровени молитви. Молитви за здраве, за живот, за мир преди всичко. Защото не мога да разбера 21 век. Възможно ли да се воюва? Не. Бог да закриля цялата планета. А след края на богослужението патриархът, духовниците и всички вярващи излязоха пред Патриаршеската катедрала за великия водосвет, с който се освещава водата, както се осветила и преди 2000 години, когато Христос е кръстен от свети Йоан в река Йордан. Днес и в Габрово посрещат Йорданов ден. По местна традиция Богоявленския кръст беше потопен в водите на река Янтра. Ерик Борозенков ще ни каже повече сега. Ерик. Добър ден от Габрово. Първо честити 178 години от рождението на Христо Ботев и честит Йорданов ден. Ние се намираме пред мостът Игото. Както виждате зад мен, събралите се ентусиасти, които предстои да се потопят във водите на река Янтра за кръста. На Богоявление църквата чества кръщението на въплатения в човешки образ Син Божий Исус Христос в река Йордан от свети Йоан Кръстител. На днешния ден се извършва и голям богоявленски водосвет, както над съдове с вода в храмовете, така и край водните басейни.
осветени реките и морето, а с осветената вода се поръсват всички вярващи и техните домове и често местата на тяхната работа. Както виждате, след минути предстои кръстът да бъде хвърлен и събралите се ентусиасти да скочат и да се гмурнат за него. Ние оставаме на място, за да проследим. Ерик, благодаря ти. Сега към Бургаско. Как премина ритуалът по спасяването на кръста? Лена Танева ще ни каже. Здравейте от мен. При топло време, слънце до преди малко и 10 градуса, в морето се хвърлиха 50 млади мъже. Най-бързо тях бе 30 годишния Иван, който всеки момент ще дойде тук до мен и както е по традиция ще стигне до негово високо преосвещенство, сливенския митрополит Арсений, за да му даде кръста. Вече е спасен кръста на общо 14 места по Черноморието, като едно от най-интересните себари в Созопол. На първото варят водорасли за здраве и си ги носят у дома, а на второто в Созопол чупят кръста на две. Продължаваме да следим. Сега всеки момент ще видим и Иван, 30 годишен. Между другото, тук най-младият участник е 16 годишен. Те всъщност са и най-много 16 годишните. Няколко от тях са именици, а най-възрастният участник е на 73 години. Той обаче през последните 30 години почти на всеки Йорданов ден скача да спасява светото разпятие. Облича се в момента Иван. Той има име ден обаче утре. През днешния ден имениците се разбрах до около 10 човека, като един от тях скача за щастието на нероденото си дете, което чакат всеки момент и ще носи името Йордан. Към вас, колеги. Елена, благодаря ти. В Калофер, в водите на река Тунджа, и тази година се изви мъжко хоро. Вярва се, че всеки влязъл в януарските ледени води ще бъде пазен от болести през цялата година. Иван Кънчев е на място. Иване. Здравейте! Да, ритуалът тук беше спазен. Още рано по тъмно се събраха десетки смели мъже, които влязоха в водите на река Тунджа, които тази година обаче не са заледени. Въпреки това те са много студени. Все пак топлото време събра и много зрители. А за всичко това, което стана по-рано днес тук, ви разказваме в следващия репортаж с операторите Петър Симеонов, Николай Кънчев и Марио Манолов. Още от снощи започва подготовката за леденото хоро в Калофер. По традиция местните се събират в механите. По време на леденото хоро винаги се пеят песните на Ботев и след това се залюбила Василка, която не е калоферска песен, подчертавам, но ние сме се я приели като наша. С песните на уста, под звуците на гайдите и тъпаните, калоферци влязоха в студените води на Тунджа. Тази година заради топлото време лед нямаше, а това позволи на желаещите да останат по-дълго. Няма така тръпка, няма така тръпка. Няма! Калофер е един! След като кръстът беше спасен, го прие най-малкото момче от хорото. Най-важно човек да бъде в храма. Там е най-хубаво, най-сигурно. И там богатее духовно. А традицията събра отново хора от цялата страна. Хвърлянето на кръста във Варна с тук няма нищо общо, първото, което е. Тук чувство е уникално, трябва да се спазват традициите. Едно е да влезе с носия тук в ледените води на река Тунджа, друго е да влезе с бански в морето във Варна. Освен от България, в Калофер пристигнаха и чужденци. Чувстваме се невероятно. Идваме от Атина. Страхотна традиция имате. Много е интересно. Виждам такова нещо за първи път. Надяваме се да дойдем и следващата година. За новините на Нова, Иван Кънчев. Президентът Румен Радев участва в ритуала по водосвет на бойните знамена и знамената на светини на Българската армия на площадта Свети Александър Невски в София. Мия Димитрова проследи церемонията. Мия. Здравейте и честит празник и от мен. Разбира се, на този ден няма как да минем без водосветът на бойните знамена, знамената, светини и флаговете на Българската армия, който по традиция се извършва именно тук пред паметника на незнайния войн. И тази година водосветът на нашите символи беше извършен от патриарх Даниил. В церемонията, както казахте и вие, участва президентът като върховен главнокомандващ на Българската армия. Тук беше вице-президентът, председателят на Народното събрание, както и вице-премиерът
намерят в оставка Атанас Зафиров. Разбира се, на такъв празник няма как да не бъде и министърът в оставка на отбраната, както и началникът на отбраната, пък които си пожелаха, независимо от усложнената политическа обстановка, проектите и модернизацията на българската армия да продължат. А като говорим за политическата обстановка, президентът не даде съвсем ясен отговор кога ще връчи първият мандат на първата политическа сила ГЕРБ-СДС. Това, което обаче каза, е, че ще бъде съвсем скоро. Дали обаче на въпрос на Нова телевизия, дали това ще е тази седмица, отговорът, това, което каза президентът, е, че ще научим съвсем скоро, но нека да чуем още. Аз възнамерявам възможно най-скоро да връча мандата на първата по численост парламентарна група. Както и вие следяхте консултациите, партиите ясно заявиха, че не виждат повече живот в 51-то Народно събрание. Успяхте ли според вас да обедините достатъчно обществото? Въпреки всички критики от началото на нашия мандат, специално и към мен, че разедявам българската нация, категоричната победа на вторите избори, в които участвах на президентски, ясно показа, че въпреки всички тези опорки, хората имат друго мнение. Това означава ли, че може да ги обедините и на едни парламентарни избори? По какъв начин? С ваша партия. Вижте, тази партия явно вече съществува, след като нашите опоненти не спират да изпрягат. Шести ден след въвеждане на еврото, фокусът остава върху контрола на цените и необоснованото поскъпване на стоки и услуги. Координационният център за въвеждане на еврото се събра на първо заседание в Министерския съвет. Виктория Бочевска по темата включваме сега. Здравейте! Близо 37% от левовете вече са изтеглени от БНБ. Институциите увериха, че процесът върви бързо, а основната част от парите се очаква да бъдат изтеглени до краят на март. Това стана ясно по време на брифинга. На него присъстваха представители на стоковите борси, КЗП, НАП, митниците, БАБ, както и транспортното, вътрешното и финансовото министерство. Призивът към гражданите е да обменят пари само в пощите и в банките, а не по алтернативни начини, като на улицата, например. Предстоящото изплащане на пенсиите ще се случи в график. Повечето от пенсионерите получават парите си по банков път, 30% от тях в пощите. А както вече знаем, около пощите и банките ще патрулират полицаи. Повече за проверките, нека да чуем сега. Комисия по защита на потребителите извършила приблизително 4000 броя проверки. Броят на констатираните нарушения представлява около 7% от общия брой на извършените проверки. Национална агенция по приходите. В началото на кампанията проверките по спазването на изискванията за формиране на цените са над 800 броя. Образувани 70 броя АНП-та, по които са издадени 27 броя наказателни постановления на обща стойност 135 000 лева. На 5.1.25 година са обменени без заявка 4534 операции на обща стойност около 3,5 милиона лева. Не се стига до масови нарушения. Какво има предвид? Има предвид, че санкциите не са самоцел. Глобите са инструмент за наказание на недобросъвестните търговци и за запазване на коректните. Полицията с драконовски мерки за сигурност около пощенските станции и банковите клонове. Причината – въвеждането на еврото. Утре започва изплащането на първите пенсии в евро. В интервюто в новините на Нова от Националната полиция обясниха, че около пощенските станции ще има и екипи на полиция и на жандармерията. Целта е да се избегнат опити за измами или кражби. Полицейското присъствие предвиждаме да бъде около пощенските станции, но при необходимост полицейските служители могат да окажат съдействие на граждани, ако има някаква ситуация, която изисква намесата на полицейските служители. В най-малките населени места може да очакваме по един екип от 2 полицейски служители. В зависимост от големината на населеното място може да има и придадени и повече. Няколко екипа, 4-5 екипа. Нашето наблюдение е, че към настоящия момент няма голямо струпване на хора около пощите. Може би очакваме от 7, когато започва изплащането на пенсиите, да има по-голямо струпване.
Легендата на българския футбол Димитър Пенев ще бъде погребан днес в Мировяне. На националния стадион Васил Левски вчера се проведе поклонението пред треньор номер 1 на България за 20 век. Той почина в събота на 80 години. Хиляди хора от цяла България поднесоха цветя пред тленните му останки. На националния стадион беше и голяма част от футболния елит на страната ни през годините. В кариерата си като футболист Пенев има 13 трофея, като 2 пъти е обявяван за футболист номер 1 на България. Най-големият му успех обаче идва като треньор на националната ни селекция, която Пенев извежда до бронзовите медали на Мондиал 9-4. От днес се заработи новата система за влизане и излизане от Европейския съюз на сухопътните ни гранични пунктове. Става дума за контролните пунктове с Сърбия, Турция и Северна Македония. Системата заменя ръчното подпечатване на паспорти с цифрова регистрация, снимка и пръстови отпечатъци. Тя ще се прилага за гражданите на държави извън Съюза. Целта е да се предотврати незаконна имиграция и да се повиши сигурността в шенгенското пространство. Официални представители на 35 държави се събират в Париж за среща на така наречената коалиция на желаещите. Събитието, което се организира от френския президент Емануел Макрон съвместно с британския премиер Кир Стармър, събира най-близките съюзници на Украйна, за да се уточни конкретния принос на всяка държава по поддържането на мира в страната. В срещата ще участва и президентът на Украйна Володимир Зеленски. Специалният пратеник на американския президент Доналд Тръмп Стив Уитков и неговият зет Джаред Кушнер ще представляват Съединените щати. България ще бъде представена от премиера в оставка Росен Желязков. Като неприемлив натиск разкритикува датския министър-председател Мете Фредериксен поредното изказване на Доналд Тръмп, че Съединените щати се нуждаят от самоуправляваща се датска територия Гренландия. В интервю за датската обществена телевизия Фредериксен заяви, че както Дания, така и Гренландия категорично отхвърлят намеренията му, но те трябва да бъдат възприемани на сериозно. Европейските лидери застанаха за Дания, след като Тръмп отново изказа идеята за придобиване на Гренландия, определи арктическата територия като критично важна за отбраната на Съединените щати. Стига толкова натиск, написа в понеделник министър-председателят на Гренландия Йенс Фредерик Нилсен, а по-късно призова да не се изпада в паника и да се възстанови доброто сътрудничество. Първо, считам, че американският президент трябва да бъде взет на сериозно, когато казва, че иска Гренландия. Но искам също така да бъде ясно, че ако Съединените щати решат да нападнат военно друга страна от НАТО, тогава всичко ще спре. Това включва и нашето НАТО, а оттам и сигурността, която ни е осигурявана от края на Втората световна война. В светлината на събитията в Венецуела човек трябва да го приеме малко по-сериозно. Ние също започнахме да се чудим какво може да направи той след това, което се случи във Венецуела. Повече от 100 скиори в швейцарския курорт Кран Монтана почетоха паметта на жертвите от трагедията в бар на Нова година. Скиорите образуваха сърце на една от пистите, като така отправиха призив за солидарност и съпричастност. Пожарът отне живота на 40 души, които са вече идентифицирани, пострадали с 118. 83 все още са в болница. В Швейцария се води разследване, като собствениците на бара, двойка французи, са обвинени в непредумишлено убийство, непредумишлено нанасене на телесни повреди и непредумишлено запалване. Сега към политическите реакции у нас след операцията на Съединените щати в Венецуела. Делян Добрев от ГЕРБ СДС написа: Тръмп е освободил страната, а Мадуро е бил приятел единствено с останалите диктатори и е покровител на картелите и наркотърговията. От ППДБ в лицето на Божидар Божанов прехвърлиха към казуса с машините за гласуване. По думите на Божанов, цитирам: има напани да се наложи напълно погрешната теза, че машините на Smartmatic са ползвани за фалшифицирането на изборите в Венецуела, на които въпреки резултата за опозицията, Мадуро запазва властта. От Възраждане осъдиха действията на Тръмп. Костадин Костадинов написа, че Съединените щати са нападнали Венецуела и са отвлекли нейния президент Мадуро.
Реакция от Делян Пеевски. Демократичния свят има нужда от силно и смело лидерство, написа лидерът на ДПС и допълва, че президентът Тръмп е дал отличен пример за това с отстраняването на диктатора Мадуро. Голяма част от Франция, включително районът на Париж, е в плен на зимна обстановка. Заради интензивните снеговалежи в края на вчерашния ден се образуваха рекордни задръствания от над 1000 км, а сериозни затруднения има с обществения транспорт във френската столица. Двете основни летища на Париж, Шарл де Гол и Орли, намалиха полетите с 15% вчера поради лошото време. И докато за едни снегът донесе проблеми, за други бялата покривка беше по-скоро удоволствие. Парижани използваха заснежените склонове на Монмартър, за да се спускат с шейни ски. Невероятно е. Отдавна мечтах да карам ски на Монмартър, но всеки път моментът не беше подходящ. Или работех, или нямах възможност. А е трудно да си тук точно когато вали сняг. Затова този път взех ските и обувките. Освен това, току-що се бях върнал от ски и си казах, сега или никога. Снеговалежи нарушиха сериозно трафика и в Нидерландия. Заради тежката зимна обстановка железопътният транспорт е блокиран. Отменени са стотици полети, задръствания и много инциденти съпътстваха сравнително необичайното за района явление. Властите посъветваха хората да си останат вкъщи, ако е възможно. Затрудненията започнаха от понеделник, като само летище Схипхол в Амстердам отмени почти 500 полета. Общественият транспорт е силно засегнат на много места в страната. Очаква се снеговалежите в Нидерландия да продължат през цялата седмица. Завършваме с картина от най-големия фестивал на ледените фигури. Светът от лед и сняг в китайския град Харбин посрещна първите си гости в идеални условия за такъв тип проява с температури около минус 20 градуса. Директорът на фестивала каза, че и тази година е поставен рекорд. Използвани са 400 000 кубически метра лед за построяването на замъци, скулптури, улици и украса. Фестивалът е любима туристическа дестинация. Миналата година над 90 милиона души са го посетили, а приходите за града от този рекорден наплив са били над 19 милиарда щатски долара. Такива са новините до този час. Още веднъж честит Йорданов ден. Бъдете здрави! В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.